хора, това е част втора, в която ще довършваме нашето пътешествие от град Кил. Остават ни още 2 часа път. Надявам се обратната част да ви е харесала. В днешно време с площадка ще довършим тази по-късно. Сега ще довършим и тази част с втора. Чеки. Банка, чеки. С Мирхо Халайдив преобърнах се. Да, влиза. Чакай да пуснем и баскаст. Мистер! Нормално, българско. Дай покана те помяли малко как ста от морето. Изкачайте всичките на якия купон и да дигнем пешките на мазния балон. Амилион. Клати го, бейби. Давай разтъскай се, пускай се, мини ми лейди. Аз съм мега рапър, ама не съм слив шейди. Браш ми се натига, звучиш ми като джейби. Катите си мъче падат и са прибирати. Лото са пирати, че виждат и са насирати. Спрете са пико с скока, да си пасирате. И следващия път повечко да потренирате. Докатите си мъче падат и са прибирати. Лото са пирати, че виждат и са насирати. Спрете са пико с скока, да си пасирате. И следващия път повечко да потренирате. Изкачайте всичките на якия купон и да дигнем пешките на мазния балон. Амилион. Изкачайте всичките на якия купон и да дигнем пешките на мазния балон. Най-хубавото качество, което можеш да притежаваш, е това да бъдеш истински. Бъди честен, уважителен и смирен, защото каквото почукало, такова се обадило. Няма значение дали си на дъното или на върха, просто бъди себе си. В живота е така, падаш, ставаш, но накрая се изправиш и продължаваш. Най-важното е да вървиш в правилната посока, по правилната пътека. Щом съм здрав, значи съм богат. Вярвам само на себе си в този объркан свят. Имам достоинство, принципи и морал. Най-важна е честта ми, за нея бих умрял. Помислих, опитах, рискувах и успях. Те искаха да спра, но точно тогава не спрях. Някой ден, кога... Какво викаш? За какво ме да те удрям? Просто дай на газ назад. Когато стана на прах, ще оставя следа от живота, който живях. Винаги бях до ръба на скалата. Аз гледам ви душата, а не телата. Няма смисъл от думи, когато говоря телата. Уважавам всеки, който изповядва добротата. Да съм себе си е моето призвание. За вас не ме пука и за вашето признание. Скитам като вълк сам, това е съдбата ми. Никой никога няма да вземе свободата ми. Отдавна съм поел по правилната пътека. Само в семейството си намирам утеха. Те единствени ми мисля доброто, това го знам. Писна ми от измекяри, за това оставам сам. Ти не стана това, което искаш да бъдеш. Истината не знаеш, но много тежко съдиш. А тя винаги се крие някъде по средата. Затова от двата стола озова се на земята. Вече никой няма мнение и себе уважение. Всеки ти помага с някакво скрито намерение. Хората събират от млади за погребение. От толкова лъжи се загубихме доверие. Днешното поколение
нямаме възпитание, страдаме ужасно от липса на знание. Всеки втори е изпаднал в безсъзнание, готов е на всичко за малко повече внимание. За баба и дядо никога не остава време, а някой ден времето ще ги отнеме. Горе на небето Бог ще си ги вземе и ще ни тежи това много тежко бреме. Някои станаха предатели за жълти стотинки, сещам се за тях, като гледам стари снимки. Връхлита ме носталгия и тежки спомени. Помогнах ли? Чекай се. Чудя се как всичко толкова се промени. Те бяха до мен, когато имаше оферти, но никъде ги нямаше в трудните моменти. Пътувам, мисля си и гледам пътните ленти. За всички честни хора по света аплодисменти. Отказвам да мълча, защото имам какво да кажа, но няма да говоря, направо ще го покажа. Не са важни мускулите, важен е коража. И професора мълчи, когато говори стажа. Една блага дума много железни врати отваря, а миналото като цигаря изгаря. Не вярвам на никой, не искам да се опаря. Нямам нужда от помощ и сам ще се оправя. Психиката ми е твърда като камък за твоята уста. Аз съм голям зал. Някои искат да са здрави, а други искат замък. За вашето мнение не плащам обществен данък. Истината ми брутална, кости троши, защото аз съм човек с качества и ценности. Запомни, искаш ли чуждото, губиш своето. Затова винаги аз си гледам само моето. Лесно е да мразиш, трудно е да прощаваш, трудно е да обичаш, лесно е да нараняваш. Спри да рушиш, научи се да създаваш, да вдъхновяваш и да уважаваш. Искам сега да ме обичат, а не като умра да ми говорят в очите, а не зад гърба. Горе на небето най-страшен е съда, винаги бъде добър, дори и зъл да е света. Няма да се дам, няма да се дам, не. Няма да се дам, няма да се дам, не, не. Няма да се дам, няма да се дам. Няма да се дам, няма да се дам. Окей, чекай да открием. Удри, стигнал снимат. След серия от клипове, в които шофира с над 260 км в час, Катрин Йорданова, известна като Мис Силикон, беше арестувана за шофиране след употреба на кокаин. И още в един от клиповете си жената е в автомобил с стикер на Народното събрание. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепих на легото, ще фърля за вратлето, ще ге без тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепих на легото, ще фърля за вратлето, ще ге без тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Скийка съм готин, ма курва направо цепя, всичките ти грици за циците шива кепя. Коми лафиш рапър, не мога да зацепя, ма стукачи брадата ще те разцепя. Тя иска гучета, уивета и чанти, влиза с вратите ми, древни признава панти. Съм тим чуе бенери, тука няма аванти. Има тачка до гаджети, носиш ли ранци? Кължени кучки в мен, точно като не жи. Всеки века дома види да ми даде тисячи. Няма никога да имаш песенка 4G и шматка коленичи, после мълчи. И законите пред каля, бе няма да покаля. Вчера чукахме я каля, ма минахме и през валя. Шматките ги паля, в джоба ми цяла паля. Бензина ти воля, ми ще запаля. Аз съм най-добре, дай да загъниме. После на легото, ма курво, дай да съдъниме. Тоба на България, само да се напъниме. На банката и викаме маниме. Да фойт ме, уедър ми трещим, не мани тим. Само да вляза в така и ще вълпим. Твалите мята, бе, кака, дай да се напим. Така по така и ще въразбим. Ми трефи не победим, мрази много чалкари. Ако ми върши, армаша марш ще запари. Нозата ми пари с кари, браче да лари. Влизам в клуба, hands up, everybody. Хейтъри ма мразят, ама съм им казал как ма обичат да се пазят. Ми трефтин ги газят, искате се скурва с палки да ма налазят. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепях на легото, ще фърля за вратлето, ще ге без тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Дай разклати го да го усетя, бебе, толкова си яка, направо ще те разцепях на легото, ще фърля за вратлето, ще ге без тебе, няма да повторя, направо ще потретя. Катрин, шмъркала ли си кокаин? Катрин, шмъркала ли си кокаин? Защо шофираш под въздействието на наркотици? Защо беше задържан?